преди това, господин Калпаков, честита победа. Какво прави Марек, за да превърне стадион Бунчук в един, в една непревземаема крепост? Благодаря. Първо ми правят го събераздаването и отдалеността на всички играчи. Така трудно си играе наистина на Бунчук. Ние знаем своята сила. Идеята така за матча ни беше още от самото начало така да излезем агресивни, ако може да вкараме и публиката в матч, която така ни подкрепеше през целия матч. За нашите тасти така това сработи. Имахме шанса да отбележим, първи гола. Имахме и второто накрая на първото по време в продължението, ситуация, която много чисто ситуация, която можеше да поведем 2-0. Така Спартак Варна, знаем силата на Спартак Варна, един от най-добрите отбори в групата, но мисля, че така съумяхме днес да им се противопоставим успешно. Второто по време, така идеята ни беше да не им даваме да влезат в игровия ритъм. Знаем, когато силата на Спартак, когато свали топката на земята и почват да комуникират, така че малко неприятно за окото и за феновете може би не е изглеждало добре второто по време, но наистина нашата идея беше след злощастния матч, който загубихме в продълженията с Литекс. Днеска на всяка цена искахме така да победим, да се завърнем на пътя на победите и така щастливи сме най-вече, така че планът ни сработи и успяхме да победим. Какво беше нещото, което променихте с оглед и самия двубой, който и вие споменахте срещу Литекс в Ловеч, загуба в последните секунди, нещо, което много рядко се случва на Марек да допуска две попадения в дадена среща, пък в рамките на минути се случи в Ловеч. Да, имаме такива мачове. Важно е да излизаме с пулки от всяка една среща, но така и ръководството успокоят играчите през седмицата, така да запазим това настроение, да продължим с позитивните си игри, да изпитвам удоволствие от играта, да се надиграваме с всеки един съперник и така днеска наистина искахме да се покажем срещу един от най-силните отбори в групата, да се надиграваме с тях, но пак казвам, с развитието на матча най-важното ни беше второто по време да не даваме така да напипат Спартак игровия си ритъм, да накъсват играта. Нещо, което с Литекс не можахме да се предопоставим, чисто игрово нямаха нито ситуация, им станаха от изсипани топки, така и Спартак последните минути опитаха с дълги топки да игра, така ни беше идеята да вкараме късания резервната скамейка, но възможно високи играчи, които така да се противопоставим на тия дълги подавани, да печелим втората топка там пред нашето наказателно поле. Ако преди този двубой Марек бе спряга за фаворит за третото място, вече сте само на една точка от второто място. И колко амбициране се става да стигне до поне едно от първите две места в класирането? И пак се повтарям за пореден път, това не ни е на дневен ред, но момчета така имат амбиция да побеждават всеки един мач, да се разиграват с всеки един съперник до където стигнем. Какво ще искате да запазите от вашия отбор за следващия двубой, т.е. срещу дублиращия отбор на Лудогорец? Ами по същия начин уважаваме всеки един съперник, но ще отидем в Лудогорец, ще се опитаме да се надиграваме и така, ако имаме шанс и късмета да победим отново. Благодаря ви, господин.